Здравейте, уважаеми зрители и читатели на Подбалкански новинар. За първи път гост в нашето студио е новият председател на Общинския съвет в Карлово, Доньо Тодоров. Поканихме господин Тодоров, защото вчера мина най-важната сесия на местния парламент. Беше приет рекорден бюджет за близо 41 милиона лева. Добре дошъл, господин Тодоров. Добре заварен. Разказвайте ни, бюджета мина, доколкото си спомням, с 24 гласа за от мнозинството, 5 от групата на БСП бяха против и един въздържал се също от групата на червените. Точно така. Този голям бюджет на какво се дължи? Да ни кажете колко са делегираните от държавата дейности, колко са собствените приходи и съответно как са разпределени те? Това наистина е рекорден за община Карлово бюджет. Близо 41 милиона лева. Приходната си част, наобщо можем да го разделим, 26 милиона са делегирани от държавата дейности и 14, над 14 милиона са приходите, които са от собствени дейности. Какви са сумите за образование, за здравеопазване, за култура, за строителство и ремонти? Много ви моля да ги дадете по разбивки, защото е важно за гражданите на община Карлово. Вие ми питате за разходната част от бюджета. Най-голям е растежа в функция образование. Специално за образованието, увеличението тази година е над 2 милиона и половина. Функция образование стига до над 20 милиона. Това се дължи на първо място от ангажимента, който пое нашата държава и което наистина е приоритет и се дължи на увеличението на заплатите на педагогическите специалисти. И в тази връзка, извинявайте, че ви прекъсвам, но вие доскоро бяхте директор на едно от основните училища в Карлово. Вашите колеги, учителите, доволни ли са от това увеличение? Не само на заплатите, от подобряването на всичко в учителската професия. Ами според мен и наистина са доволни, защото първо имаме рязко увеличение на учителските заплати. Освен това, държавата инвестира немалко средства в подобряване на материално-техническата база. Има проекти. Има проекти много важни за повишаване капацитета на педагогическите специалисти, за квалификация, за преквалификация. Защото в крайна сметка, колкото и да се инвестира в сгради, в оборудване, практиката доказва, че без учители не може да има, и то добри учители, добре обучени, добре мотивирани учители, не може да има качествено образование. Разбира се. Връщам ви пак на бюджета. Казахме, общо 20 милиона е бюджета за раздел образование. Колко са те, да речем, за здравеопазване? В бюджета на община Карлово има заложени над половин милион, които са за детските ясли, яслените групи към детските градини. Също така над половин милион са средствата, които са предвидени за издръжка на здравните кабинети в училищата и в детските градини. Като говорим за здравеопазване, нека да внесем една яснота за нашите зрители. В този половин милион, за който вие говорите, залегнал в бюджета, не влиза общинската болница. Въпреки че общинска, тя е на самостоятелен бюджет, а общината помага, когато това е наложително. Точно така. Общинската болница е общинско предприятие и тя се финансира от здравната каса. И наистина, когато е имало нужда, и както сме го правили предходния мандат, ще го правим и този, когато болницата има нужда, ние винаги сме на среща и ще помагаме, разбира се. По отношение на социалните дейности, тази година средствата, които са предвидени, са над 2 милиона 368 хиляди лева. За средства в областта на културата над 731 хиляди лева. Тук, разбира се, се включват и музеите, и културния календар на града ни, а културния календар на населените места, да, на останалите селища, разбира се. По отношение на спорта и младежките дейности са предвидени 281 хиляди лева. И може би това, което попитахте и което като че ли най-пряко касае жителите на града ни във връзка с подобряване на инфраструктурата, тази година в разчета на бюджета имаме 1 милион 715 хиляди лева за капиталови разходи. Нека да внесем яснота отново, че става въпрос за проекти и ремонти, които ще бъдат платени от местната власт. Става въпрос за предвидени, точно така, проекти и ремонти,
в Карлово и в останалите населени места, но тук искам да направя едно уточнение, че големите проекти, които предстои да се случат тази година на територията на община Карлово, имам предвид ремонта и рехабилитацията на централния площад, както и ремонта на сградата на Народно читалище Васил Левски, те не са включени в тази сума. Да, те са спечелени от общината отделно проекти, вече финансирани. Точно така, тук имаме европейско финансиране. И започва всеки момент обявите за избор на изпълнител. Доколкото съм запознат, точно така предстои процедурата по закона за обществените поръчки за избор на изпълнители. И много се надявам до края на годината да се реализират. Не да стартират. Това са два много важни, да, за Карлово. Трябва да приключим проекта. Господин Тодоров, вие сте пореден мандат общински съветник, но за първи път оглавявате местния парламент. Как виждате работата на общинския съвет, ръководен от вас? Верно, минали са само 3 месеца от местните избори. И в този аспект, какви са амбициите ви до края на мандата? Най-общо казвам в резюме. По отношение на задачите, които ни предстоят, вчера направихме тази важна стъпка, приехме бюджетната рамка на общината, което е един изключително важен документ. До края на годината, според мен, ние трябва да приемем един друг много важен проект, който е във връзка с предстоящия нов програмен период. Съжалявам, че ви прекъсвам отново. Отново искам да акцентирам върху това. С народният представител от ГЕРБ Данка Люртова наскоро правихме интервю, която говори за новия програмен период. В него много е важно, че ще могат да кандидатстват вече не само общини, а и селищата около тях и да усвояват пари. Точно така, но ние първо трябва да приемем новия интегриран план за развитие на община Карлово. И това, което казвате, е точно така. До сега, за съжаление, имаше едно деление. Например, може да се кандидатства само за населени места, които са от 10 000 души население. Или за такива, които са под 2000 и така нататък. Вече не се прави такова разделение между общински център и останалите населени места. И най-после в по-малките населени места ще могат да се наливат пари да се усвояват. Точно така. И другото, което също ще бъде едно от условията в новия програмен период, това е да имаме право да кандидатстваме съвместно с съседни нам общини. На териториален принцип. Точно така. Но най-важното, отново повтарям, ние трябва да си приемем новия интегриран план за развитие на общината. Това ще ни позволи в крайна сметка през 2021 година общината да е готова за новия програмен период и да може успешно да кандидатства. Община Карлово вече има изготвени проекти за кандидатстване. Точно така, има нови изготвени проекти, но все пак трябва да се изчакат отварянето на програмите. Новите програми, точно така, да се съобразят с тях и тогава да кандидатстваме. Кога трябва да бъде прият от местния парламент този интегриран план за развитие? До 2020 година. Ние трябва до края на 2020 година. До 2020 година ние трябва да бъдем готови, защото ако го нямаме, няма да имаме право и да кандидатстваме. Господин Тодоров, как се чувствате в амплуато си на ръководител на общинския съвет? Как се сменя директорското място с най-високия стол в общински съвет Карлово? Аз смятам, че за мен промяната не е толкова голяма, защото първо като учител и като класен ръководител през тези години, когато съм бил редови учител, аз съм винаги ръководил група, било от деца. Сега отново така се стекоха обстоятелствата, че станах административен ръководител на Общинския съвет. По принцип, кое е по-трудно, да ръководиш група учители и много ученици или да ръководиш местните старейшини? Много ме затруднявате, но и в двата случая е много важен подход. Винаги съм се стремял в работата си като ръководител да обръщам внимание и да имам лично отношение с било то деца, било то колеги, учители, било той като общински съветници. Смятам, че това е много важно
и разбира се, когато се стигне до някакви конфликтни ситуации, да бъда безпристрастен и наистина да спазвам правилника на Общинския съвет. А по отношение на това, което ми зададохте като въпрос, моята визия за работата на Общинския съвет, вашите зрители и слушатели обикновено познават работата на Общинския съвет, на съветниците, най-вече от това, което вие им показвате от сесиите. Но в интерес на истина, това е само една част от работата на Общинския съвет. Според мен, нашите съграждани искат все повече да чувстват, да чуват професионални и компетентни изказвания от общинските съветници. Повече професионализъм. А все по-малко политическото говорене да отстъпва постепенно място. И за да бъдем максимално компетентни и експертни, да има експертно говорене, много важна роля тук има предварителната подготовка за сесиите. Особено работата в постоянните комисии. Много се надявам през този мандат съветниците да отделят много голямо внимание на своята подготовка по време на заседанията на постоянните комисии, защото там е мястото, когато могат да се решат много проблеми или поставени въпроси, защото там е съветника, там са представителите на администрацията, има юристи, има икономисти и едно направено предложение, независимо от кого, може да се огледа от всякъде и да се види полезно ли е или не е полезно ново за общината. А когато се правят такива спонтанни, бих казал, емоционални предложения в зала, много често ние взимаме решение под въздействието на емоциите и тези решения не всякога са много правилни. В тази връзка, господин Тодоров, какво ви казват хората, вашите съграждани, когато ви срещнат в центъра на село Василевски, откъдето сте, да речем, или в центъра на Карлово? Какво искат от вас като общински съветник? Можем ли да обобщим техните проблеми в така едно кратко резюме? Проблемите са много. Като, например? Като започнем от инфраструктурата и проблемите, които са трупани десетилетия назад, защото в интерес на истината 90-те и първото десетилетие на 21 век почти нищо не се инвестираше в по-малките така, да, населени места. А те нещата се трупат. Разбира се, хората искат решаване на проблеми, които са свързани на първо място с тяхната улица, с такива елементарни от съвременна гледна точка неща, много важни, като пространствата за отдих, като улиците, като водопроводите. Ето, тези неща, тези проблеми ги има във всички ини селища. Разбира се, и аз искам много да имаме, например, 10 милиона за капиталови разходи. И да стане изведнъж? И да стане изведнъж. Но, в крайна сметка, ние влизаме в рамката това, което можем да си позволим. А само едно нещо тук ще кажа, че тази година, това, което отбелязах на сесията, смятам, че приходната част на нашия бюджет е изключително изпълнима. Даже според моя оценка, тя е доста консервативна. Но трябва така да бъде. Трябва така да бъде, да няма кухи обеми, за да може това, което е предвидено като средства, реалистично да бъде изпълнено. Благодаря ви, господин Тодоров, за това интервю. Каня ви след всяка сесия да ни гостувате, когато има за какво, разбира се, за да може вие да давате отчет за своята работа и за работата на колегите си в Общински съвет Карлово пред нашата медия. Благодаря ви за поканата. Бъдете убедени, че се възползвам. Още повече и аз смятам, че публичността и прозрачността на взимането на решения е изключително важна, особено когато става въпрос за Общинския съвет, който е един орган, представител именно на местното самоуправление.